Здравейте хора, това е първи епизод на новата ми поредица Yu-Gi-Oh! Duel Generation генератор и ще играя малко Yu-Gi-Oh! Защото карта ма кефи, но е на вас да ви хареса. Сега да кажа, снимам този клип трети път, тъй като първия го изтрих без да искам. Втория път пък не се увреди видеото. Не знам, може би да нямам памет, ама трябва имам памет. И да започвам. Нямам с пари, тук да се съберат някакви пари, че да ги покажа. И тук има пари, аз имам съвсем малко. Сега може да се купуват карти, нали, бустери, като един за 600 дава 5 карти. Тук има за 6000 10 да си купите, което и вече да си купите пак е оферта, къде дава много карти. Аз с първия клип, като го правих, който го изтрих без да искам, отворих много карти. И втория път, като снимах този клип, отворих, там имах мизеро малко пари, отворих един бустър. Сега започваме. Искам кого да бия, ми се добие ТОС. Да е някаква карта с Кермот. Тук видим как се смее гадно, като на обратителна. И той ще избира дали да е първи или... О, избра да е втори. Съм лъки. Ще пробвам да го направя този клип възможно най-бързо, за да не се увреди клипа. Този голем. Охо. Ската е много яка, ако ми падне още една, мога да направя едно страшно комбо. Ще слагам тъс, ще сложа в защита. Ще е някаква работа, дали да го сложа в така или в защита, просто ще ми го види. Така и... Иначе няма изгуби точки, иначе той ще си изгуби точки, така че... Двойна файда да го сложа така. О, тази с инсект и се сложи специално поле. И му се дигат. О, аз съм рип. Каста ми е рип. Каста му е 4 звезди и ще да ме убия. Ще тук има една дете 1600, така че му го убия. Трябва да мога да издържа, да не ми уби картата. Може да призова и този, който е много хубав. Много хубава карта. Ифма. Защото един много яко го прецаках, защото чудовището му беше Дарк, той е много хубава карта срещу Дарк чудовища. Защото като нападна Дарк чудовища, дига се атаката с 500 точки, демекста 2600, което е много хубаво. Те по-светло кафевите карти нямат никакви ефекти, просто такива обикновени, те по-тъмничи си имат ефекти. Зелените са спел картите, а розовите са трап картите. Така един много хубав трап, дето когато трябва да го използвам, тогава ще ви обясня. И направо сега, защото може да не го използвам. Когато имам чудовище така, както и в такава позиция. И той ми го унищожи. Активната с карта унищожавам всички негови чудовища, които са с лицето нагоре, като сега той. Моя. Сега ще го атакна. То да е... ти хубава карта. Чакайте си има ефект. Точно това си мислех, дали ще бъде така, как ще ме унищожи моята карта. Какво стана? Да, такава карта е. Уби ми той. Колко мразя такива карти. Дето убиват твоите карти. Нищо. Здесь върнах се на взех една хубава карта. Която е плант с дигналото й. Чакай си му умия карта конецка.
Ай стига, бе! Сколко такива карти има? Максимум дето са 3. Значи тази карта дава на Форест чудовище, Плант чудовище. На Insert, на Beast, на Plant, Beast Warrior. Дават по 200 точки. То сериозно ще има такова с тия, бе. Те имат май много гавен дефект. Да се като има такова и ще можем да си промените в защита. Специалния ефект. Те барки са много отвратителни. Тъскам, че случай ще ме би. О, тази карта. О, да, точно тази карта. Не знам какво прави. Да, ако правим се да сетна. Спром да активирам. Само много хубаво чудовище имам. Този е рок голем. Ще сложа в защита. Ще игра като него защита. Нямам друг избор. Ще моля да го активирам. Activate. То пак ли има този стъп ефект, бе? Се гръмна. То си има много гадност. Само прецаква. Постоянно му работя на този ефект. Тогава напарам директно. Супер. Значи тази сложа и тази карта е супер слаба. За да убия те. Activate. Аз тук си избирам която да махна. Защо? Сега трябва да си избира карта една от моти, които да я призове така. Ами ще го направя. Сората с карта, която и беса, после ще ми уби. Що се гадняр, газар? Пихли ти картата? Хубаво ли ти е? Да, ти е хубаво. Що мен не ми е хубаво, как ми бих всички карти? Хубаво е. Сега съм сигурен, че пак са такива облечки. Не. Той един гаден паразит. Взема в тестето и последно ще го оттегля. Сега. Възможно ли да го изтегля? Кой всъщност не е чак толкова проблемна карта. Искам да я тос. Сме 1800, насам ти в защита. И иначе сега и 5 звезди. Да, няма мога. Никакви синхлата не мога да призва никакви хузове. Друго ми дойде тунер или някой друга карта, която 4 звезди. Тоест няма ефект, което ме радва. Колко време стигам вече? 10 минути. Хубава карта. Се обясних ли ако прави? Чекай. Обясни, бе. Съм сигурен. Да, съм да го стигнем трети път да обясня ако прави тази карта. Тази карта е тази тук. Когато чудовище така е изправено и в атака и ми го убият, активирам този ефект и всички карти, които са с изправено лице, което на противника ги убива. Тоест пак ли има такъв паразит, който защо не ми пречи?
Даже му влезе на него. Значи му набих малко демидж. Сега вземам превес. Морете. Видим каква карта ще ми се падне. Карта за защита. Която е с 3. Той с 3. Имам ли хуст за 3? Точно така, имам хуст за 3. Който и инсект, колко удобно. Флип. Но. Смън. Сега. Yes. Сега ще си призова един хус, който е, мисля, че инсект, както видях. И ще му се дигне атаката. Инсект е... да, дигна се. И супер! Че дали ще му убия се? Я да видим. Не, няма да го убия, май. Да, ще остане на 900. Това е напълно безполезна карта. И сега го бих. Дева каква карта ще ми даде. Скери мод, който има 1600 атака и 2300 защита. Не с ефект. Бал на мене. Тираназаре. След така ми обработва това да ми сейфа. Кланец на спага. Искам да гледа картата. Мога да се туря в дека. И даже ще отворя един бустър, защото събрал също пари. Добре, зареждам дека. Стартера дека. Към който съм добавил няколко карти. С всичките карти, дето сега ги виждам. Преди малко не ги видях. Сега ще ги видя. Имам ли такива? Обикновени за показване. Имам една. Някакъв фантом. Дето няма го използвам. След тук имам. Да, този ефект няма го използвам, не е хубав. По-скоро не искам да го превеждам. То с какъв е? То с няма го погледам. С голям издирник в тази карта. Добре, те също не гледам. Синето това. Искам да го гледа това. Те нещо като ети, дето му призовавам с него изпълнени неща. Да спална тако с динозавър. Сега... ще извадя... Не. Сирим комплит и няма машин тип. Искам да сложа Nightmare Well. Като активирам тази карта, избирам си едно чудовище на опонента, който контролира.
може да атакува, докато не си промени позицията на защита и после пак на атака. И не може да атакува картата, която съм избрал и последно губя по 500 жизнени точки, докато не унищожа с карта. Така че, чекай, аз загубих се. Сега трябва много да търся да слагам. Предето намерих я. Ще сложа 850 карти, като си направят някакви промени на скати сейф. И накрая Хикс. Сега да отворим едно бустерче. Вече имам малко пари и спечелих. Сега трябва много да влизам. Прекупам си бустерче, да имам какви 5 карти ще ми се купят. Ще ми се паднат. Някакъв иска с много жертви. Някакъв рибан. Тази последната ме интригува. Друг път ще разгледам тези карти, ако са хубави си ги сложа. Има и мултиплеер тази игра. Може да се пробвам следващия епизод пак да я пусна мултиплеер, обаче нещо ми се... Така да кажа, разваля се нещо. Тук мисля, че всеки ден като влизам... тук има някакви турнири, май. Чаленджи. Дето е за колко дена трябва да победиш или колко си хора. И има ти дава някаква награда. Той ще бъде за този епизод. Харесайте, абонирайте се и чао!